Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсе Ремус. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 1 февруари 2024 година? Това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Най-добрият начин да умреш е да умреш за другите, казва шотландският писател Джеймс Матю Бари. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, кога българските политици ще се научат да умират за българския народ? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям редник Виталий Вашенко. Редник Виталий Вашенко изпълнявал бойна мисия по издирване на въоръжени националистически формирования. Виталий и колегите му открили група диверсанти, подготвящи засада и влезли в битка с превъзхождащия ги по численост противник. По време на битката Виталий унищожил един вражески гранатомет и част от личния състав. Врага претърпял сериозни загуби и бил принуден да се оттегли. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 1 февруари 2024 година? В запорожско направление руските въоръжени сили отново се опитаха да овладеят инициативата западно от село Работино. Украинските въоръжени сили задържаха позициите си. Има тактически битки при Новопрокоповка и Вербовое. На Донецкия фронт руските въоръжени сили се стремят да настъпят покрай южните покрайнини на Новомихайловка. Самото селище продължава да бъде атакувано и от североизток. Също така руските войски подновиха настъпателните операции при Победа, продължиха на левия бряг на река Осикова от Маринка и по магистрала М04 в Первомайское. В югоизточните покрайнини на Авдеевка се водят ожесточени битки. В района на Степное имаше близки боеве. В Артемовско направление руските въоръжени сили продължават да атакуват височините северозападно от Клешеевка, в Ивановское и в района на Богдановка. В Луганско направление руските войски щурмуват при Белогоровка и Терни. Тежките битки продължават при Берестовое, Крахмалное и Табаевка. Руските въоръжени сили заеха нови позиции в района на Синковка. В Купянско направление загубите са над 125 военнослужащи, 3 бойни бронирани машини, 2 автомобила, една самоходна артилерийска установка Краб и 2 самоходни артилерийски установки Гвоздика. В Краснолиманско направление загубите са над 290 военнослужащи, 1 танк, 2 бойни бронирани машини, 6 автомобила и самоходна артилерийска установка Паладин. В Донецко направление загубите са над 210 военнослужащи, 3 бойни бронирани машини, 6 автомобила, бойна машина Град, самоходна артилерийска установка АС-90, 3 артилерийски системи М777, 2 гаубици МСТА-Б, самоходна артилерийска установка Акация, оръдие Гиацинт Б, 5 самоходни артилерийски установки Гвоздика, станция за радиоелектронна борба Буковел и склад за боеприпаси. В Южно-Донецко направление загубите са до 80 военнослужащи, 1 танк, 2 бронетранспортьора, 2 автомобила, бойна машина Град, 2 гаубици FH-70, артилерийска система М777, както и оръдие Д-30. В Запорожко направление загубите са до 50 военнослужащи, 3 пикапа, бойна машина Град, 2 гаубици Д-20 и 2 гаубици Д-30. В Херсонско направление загубите са до 50 военнослужащи, 3 танка, 2 бронетранспортьора, 2 автомобила, както и 2 контрактбатарейни радиолокационни станции. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха радиолокационна станция на зенитно-ракетна система НАСАМС, радиолокационна станция 35D6М, 2 склада за гориво, както и жива сила и военна техника в 137 района. Унищожени са още 20 авиационни управляеми ракети, 17 ракети Хаймарс и 68 безпилотни летателни апарата. И от интересното Киев уведоми Европейския съюз за критичен недостиг на артилерийски снаряди, съобщава Bloomberg, като се позовава на писмо от ръководителя на Украинското министерство на отбраната Умеров. Според него Русия използва 3 пъти повече боеприпаси на фронтовата линия. Украйна предупреди съюзниците си, че е изправена пред критичен недостиг на артилерийски снаряди, докато Русия разположи 3 пъти повече огнева мощ на фронтовата линия, пише агенцията. В писмото си Умеров подчертава, че ситуацията в редиците на въоръжените сили на Украйна все повече се влошава поради недостиг на оръжие и призова съюзниците на Киев да направят повече, за да изпълнят задълженията си за доставка на 1 милион артилерийски боеприпаса. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна на 1 февруари 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.